estamos tan cerca y todo da vueltas. Acércate a mí, por favor. Много ми хареса това, което написа. Исках да кажа Фелисити, тя май наистина е развълнувана, нали? Да, а отговорът ти беше страхотен. Всъщност, отговорът на Ролер Трак. Благодаря ти, радвам се, че ти е харесал. Нина, никак не ми харесва да сме разделени. Да, и на мен, но... Но какво? Ами, знам, че си с Флори, не ми се иска да заставам между вас. С Флори, Нина? Не, няма такова нещо. Тя си замина, но между нас няма нищо. Но онзи ден бяхте в парка, прегърнати. Грешиш. Отидох да се сбогуваме, но като приятели. Наистина, не се безпокой. Добре, а какво ще кажеш? Да излезем утре? Такмо, ще си поговорим. Ами, не. Значи не искаш? Не, исках. Исках да кажа, че нямах предвид, не. Тогава означава ли, че си съгласна? Да. Съгласна съм.